най-предпочитания български апарат за водородна терапия, както тук в България, така и по цял свят. Какво отличава HBS-10 от останалите уреди за производство на водородна вода и инхалация с водород? В следващите няколко минути ще ви разкажем защо толкова се гордеем с нашия топ апарат за здраве. Останете с нас! Здравейте! Аз съм Стефан Панайотов и съм собственик на HHO България. Повече от 10 години по тази марка произвеждаме водородно оборудване с международно признание. В това видео ще ви представим нашият апарат за водородна терапия HBS-10, предназначен за инхалация с водород и производство на водородна вода. Изследван в Българска академия на науките, разработен и произведен изцяло в България от български инженери, признат и препоръчан от популярна американска платформа. Това са само три от предимствата, които правят HBS-10, най-предпочитания български апарат за водородна терапия, както тук в България, така и по цял свят. Какво още отличава HBS-10 от останалите уреди за производство на водородна вода и инхалация с водород? Както вече споменах, апаратът е проектиран и се произвежда изцяло в България от нас, фирма Водородни технологии. Всяко от произведените устройства е тествано за здравина, производителност и безопасност от нашите квалифицирани инженери. Както още в началото отбелязах, HBS-10 е изследван в Института по органична химия към Българска академия на науките. Там бе констатирано, че апаратът произвежда само водород и кислород без никакви други примеси. Това прави апарата напълно безопасен и изключително подходящ за провеждане на водородна терапия. За направените в БАН констатации има издаден протокол, който ви показвам в момента и може да видите също на нашия сайт. Важно е да наблегнем и на това, че HBS-10 е единственият произведен в Европа апарат за водородна терапия с направени хроматографски изследвания на произвеждания газ. Качествата на нашия апарат бяха потвърдени от най-голямата американска платформа за водородна терапия H2 Hub. Там HBS-10 бе тестван и бяха направени измервания на количеството произвеждан газ. От H2 Hub също потвърдиха, че апарата покрива международните стандарти за терапевтично въздействие. Изготвен бе подробен доклад, в който изтъкнаха предимствата на българското устройство. Поставиха го сред продуктите, които препоръчват за провеждане на водородна терапия. Според направените измервания, HBS-10 произвежда 450 мл водородокислороден газ в минута и отговаря напълно на международните стандарти за водородна терапия. Според въпросните стандарти, това количество е над 2 пъти повече от необходимото, за да е налице терапевтично действие. Освен производителността, като други отличаващи се предимства на HBS-10 бяха изтъкнати неговият дизайн, компактност и здравина. Не на последно място бе отбелязана и цената на апарата. Тя е сред най-ниските спрямо цените на останалите подобни устройства в света. Вижте какво е точно мнението на основателя на H2 Hub, Тай Хъбърт. What's up everyone? This is Taiwan Hubbard with H2 Hub and we're here to do a demonstration video for the HBS-10 hydrogen inhalation unit. This unit is offered by HHO Bulgaria. They're a great company out of Bulgaria, and we're honored to have them send in the unit. And this unit has gone through all of our recommendation processes and evaluation, and has passed all of our performance standards. I should say it's marketed at 450 milliliters per minute of H2O2. And we measured this system at a total gas production of 445 milliliters per minute. And so it's pretty spot on based on our testing. And that means basically this system produces about 300 milliliters per minute of hydrogen, which is a therapeutic dose based on the research. Brown gas units like this can range anywhere from, like I said, $1,500 all the way up to $10,000 for oxyhydrogen systems. So we're excited about this one because it also has a budget-friendly option, but it also is high quality and a really solid unit. The system is super easy to use. First thing you want to do is turn the system on by pushing the power button. The next thing you want to go ahead and do is push this on button here. This will start the hydrogen production. And so that is literally it.
Like I said, it's very easy to use, and this system passed our performance testing, and we're recommending this unit. And so being able to get this device is a great deal. And so that's it. That's that. This is the demonstration for the HBS-10 hydrogen inhalation unit. And we'll catch you next time at the HU Hub. Съгласно европейските директиви, ние като производител на апарата издадохме декларация за съответствие и поставихме знак CE. Разказвам ви всичко това и показвам документи, потвърждаващи качествата на апарата. Това е едно българско изделие, проектирано и цяло произведено в България на база над 10 години опит. Корпуса на изделието е изработен от неръждаема стомана, детайлите са прахово боядисани с полимерна боя, която ги предпазва от корозия. Горният панел е напълно херметизиран и дори неволно да се разлее вода, апаратът остава напълно защитен. Лицевият панел на контролера е изработен от полиамиден материал на фирмата 3M. Той осигурява на апарата пълна водонепроницаемост и сигурна работа. За лесната и безпроблемна работа на HBS-10 е създаден алгоритъм за управление на всички функции на апарата само с два бутона. За надежната работа на електрониката се грижи микроконтролер на американската фирма Microchip. Наливате вода, избирате време траяне на процедурата, поставяте си маската или канюлата и натискате бутонът старт. Звукови и светлинни сигнали ви помагат за индикиране на работните процеси на апарата. Апарат за водородна терапия HBS-10, изцяло проектиран и произведен в България на база на нашия над 10 годишен опит. Най-предпочитаният български апарат за водородна терапия, както тук в България, така и по цял свят.